това, което Ване спомена, ние наистина първата година бяхме само единствено в София и веднага след това, още на втората година, вече сме 15. Разрастване. И долу-горе броя варира между 15, 16, 17. Тая година ни е най-големия брой градове, между другото. Да, сега се замислям, че е така. И най-големия брой посланици имаме тази година. Всъщност най-ценното е, че те наистина правят от любов към театъра, а не с някакви корисни. И нашата държава е такава, че все някой трябва да има някаква далавера и малко с съмнение всеки подхожда към всяка една идея. И просто, нали, хората, като правят така, първо внимание на идеята, също така и